Уважаеми гости, дами и господа, позволете ми да ви приветствам с добре дошли в Никопол по повод официалната церемония Първа копка, организирана във връзка с стартирането на строително-монтажните дейности по проект Предотвратяване на риска от наводнение от река Дунав при Никопол и Турну Мъгуреле, предпоставка за опазване на околната среда в трансграничния регион. Един проект, който предвид поставените цели и очакваните резултати, в края на 2015 година ще даде решение за безопасно преминаване на високите води на река Дунав край Никопол, като се осигури предпазване на прилежащите части на града, включително и от покачване на подпочвените води, и се защити населението на урбанизираната територия. Проектът ще допринесе за подобряване ефективната защита на околната среда и устойчивото развитие на природните ресурси в трансграничния регион Никопол – Турну Мъгуреле. Приятно ми е да съобщя гостите на събитието: господин Флорин Кристия, заместник-кмет на община Турну Мъгуреле. Общината е партньор по проекта. С него е делегация от служители на общинска администрация Турну Мъгуреле. Тук са общински съветници, тук са ръководители на учреждения и фирми, служители от общинска администрация, кметове на населени места, медии. Специално внимание обръщам на инженер Емил Станчев, ръководител на обединение Пояс Дунав 2015. Той е изпълнител на обекта. Тук са граждани, а сред нас са представителите на Българската православна църква, протоиерей Валентин и свещеник Борислав. Давам думата за слово на кмета на община Никопол, господин Емил Бебенов. Уважаеми господин Кристия, уважаеми общински съветници, уважаеми дами и господа, гости на днешното събитие. За мен е особена чест, че можем в нашия град днеска да присъстваме на първа копка на изграждане на един обект, който е от огромно значение за населението на нашия град. Това е хидротехническото съоръжение за превенция от високи води на река Дунав. Един проект, който във времето показахме, че можем да има приемственост, защото той стартира още 2009 година. 2014 година беше осигурено финансирането на този обект. И днеска е факт и първата копка, която правим на този обект. Искам да ви споделя, че това е в урбанизираната част на град Никопол, в регулация, някъде около 1300 метра. И това съоръжение, тази шпунтова стена, която ще предпазва от подпочвени води нашият град, е нещо уникално, нещо, което наистина съвременните технологии можем да бъдем и ние, като граждани на град Никопол, са причастни към тези технологии. Нещо много съществено по този проект. Искам да ви съобщя, че освен това хидротехническо съоръжение, по проекта ние имаме залесяване на 56 хектара или 560 декара общински земи ще бъдат залесени. По този начин ние смятаме, че допринасяме с нашите дейности за опазване на екологичните ценности на територията на община Никопол. По този начин ние откликваме на европейските цели и приоритети, които са заложени за опазване на околната среда. Още веднъж искам да кажа, че това е съоръжение, което ще бъде в интерес на обществото, на гражданите на нашия град. Смятаме, че по този начин тази превенция, която в момента с изграждането на тази стена ние ще постигнем, е в интерес на всички вас. Още веднъж искам да пожелая на цялото население, на нашия град, на нашата община всичко най-добро. И наистина, нека покажем единството, единението. Само тогава се постигат общите успехи. Още веднъж искам да благодаря на колектива. Нека да пожелаем на добър час и спорна работа и на строителите, защото наистина това уникално съоръжение ще бъде в интерес на всички нас. Още веднъж успех на днешното начинание!
И както вече обявих, сред нас са гостите от общината партньор по проекта, община Турну Мъгуреле. Предоставя микрофона на заместник кмета господин Кристия. Моля. Bună ziua, domnule primar, stimați invitați. Pentru început, dați-mi voie să transmit salutul primăriei Turnu Măgurele și urările de bine v-am găsit. Желая добре съм ви заварил, да ви предам поздравите на ръководството на община Турну Мъгуреле. Cu puțin timp în urmă reușeam să finalizăm un proiect european. Преди известно време успяхме да завършим още един европейски проект. Iată că acum suntem la începutul unui nou proiect. Сега сме в началото на един нов проект да осъществим. Toate acestea le realizăm datorită bunei colaborări între primăria Nicopole și Turnu Măgurele. Това успяваме да го осъществим благодарение на доброто взаимодействие между двете общини. Colaborare care se realizează prin munca celor doi gospodari, celor doi primari, Cuclea și Emil Bebenov. Благодарение на доброто управление на двамата добри стопани на тези градове, господин Бебенов и господин Кукле, care au știut și au reușit să pună la lucru cele două echipe tehnice din Turnu Măgurele și Nicopole, които успяха да създадат два добри екипа за ръководство на европейските și iată проекти. că reușim să realizăm aceste proiecte transfrontaliere. И ето, че вече ние успяваме успешно да реализираме тези европейски трансгранични проекти. Îi felicit pe cei doi primari care au reușit aceste proiecte. Поздравявам двамата кметове, които успяха да реализират Și тези sperăm ca împreună să rezolvăm cât mai multe asemenea proiecte. и се надяваме заедно да успеем да осъществим още повече проекти. Pentru că numai împreună vom putea obține fonduri europene și realizarea acestor proiecte. Тъй като само заедно с общи усилия можем да получим европейско финансиране и реализиране на европейски проекти. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat. Благодаря за вниманието, че ме слушахте. În încheiere vreau să vă urez sărbători fericite. В заключение искам да ви пожелая весели празници. Să rezolvăm cât mai multe proiecte împreună. И заедно да осъществим колкото се може повече проекти. Mulțumesc. Благодаря. А това дали в бъдеще река Дунав ще бъде заплаха за нас, до голяма степен зависи от изпълнителя на обекта. Това е обединение Понс Дунав 2015. Заповядайте, инженер Станчев. Благодаря ви. Уважаеми жители на град Никопол, уважаеми господин кмете, уважаеми гости, Стимации cetățean la orașul Nicopole, stimați domnul primar. Радвам се, че днес имам удоволствието да се изправя пред всички вас. Mă bucur că astăzi sunt în fața voastră să pot И да поема за голямата отговорност на нашето обединение. prelua mare răspundere care are firma noastră pentru executarea la acest proiect. Да работим по този проект, който е много важен за града. Să muncim la realizarea acest proiect care merită foarte mult pentru orașul ăsta. От мое име и от името на екипа, който ръководя, Din partea mea și din numele la echipa care îl administrez, аз поемам задължение и ви обещавам да изпълним проекта така, както е дадено проектното решение. vă promit că o să executăm proiectul așa cum e scris în proiectul tehnic. Това, което ние ще изпълняваме, е нещо съвсем ново за страната. Partea tehnică care o să executăm noi e ceva foarte nou pentru țara toată. То е съвременно решение и ще даде възможност за един по-спокоен живот в вашия град. O soluție nouă tehnică și o să ne permite să stăm în liniște și să nu ne fie frică când crește apa Dunării. Ползвам случая да благодаря и на общинската администрация, като искам да ви кажа, че беше проведена една перфектна процедурă по избор на изпълнител. Mulțumesc și administrația primăriei Nicopole, au făcut o licitație perfectă. С строго спазване на законите на страната. Au respectat foarte bun legile
цари. И като резултат имате избран един изпълнител, който има потенциала да се справи с тази сложна задача. Și la sfârșit a fost ales un executor de proiectul care e stare să execute proiectul așa cum se cade. Аз се радвам, че при избора на изпълнител бяха избрани хора, които работят точно това. Mă bucur că când a fost licitația a fost aleși oameni care muncesc exact asta ce e necesar pentru realizarea acestui proiect. И се надявам, че проектът ще приключи успешно. Și sper că proiectul o să termine cu succes. Разбира се, ние ще се опитаме да бъдем и максимално толерантни към съоръженията и към хората, защото едно такова строителство винаги създава определен вид некомфортност за населението. Bineînțeles, noi când o muncim, o să muncim așa că să nu deranjăm cetățenii din orașul Nicopole. Още веднъж искам да ви благодаря за предоставената възможност да работим за вашия град. Încă o dată mulțumesc că ne-ați permis să muncim pentru orașul ăsta. Благодаря ви. А сега каня господин Бебенов, господин Кристия и инженер Станчев на ритуалната първа копка с работните кирки. Заповядайте. Те ще си получат и задължителните каски. И за да ни върви по вода, домакина на церемонията господин Бебенов ще се справи с бутилката шампанско по стар строителен обичай. Мисля, че е така. Инженер Станчев, да дадем старт на първа копка и на тежката техника. Като във всяко начало си пожелаваме Божията помощ, днес това ще сторят протоиерей Валентин и свещеник Борислав. Благословен Бог нас, всегда ныне и присно, и во веки веков. Амин. Царю Небесный, утешитель души истины, живести си, вся исполняя сокровища благие в жизни подателю, приди и вселися ни, очисти ни от всякой скверни и спаси блаже душе наша. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Пресвята Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззакония наше. Свети, посети и исцели немощи наши заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, иже си на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам,
остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Защото Твое царството и силата и славата сега и винаги во веки веков. Амин. Бог яви се. Бог Господь явися нам, благословен гради во имя Господне. Слава Отцу и Сину и Святому Дух, и нині и присно, и во веки веков. Амин. Да се помолим за началото и успешното завършване на трансграничния проект на община Никопол и община Турну Мъгуреле на Господа. Да се помолим. Господи помилуй. За всички вас, вашите семейства и домочадие на Господа, да се помолим. Господи помилуй. Спаси, Господи. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българско и румънскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняй кресто Твоим жителство. Благодарим. Благодарим и ние. И с тези хубави думи приключва церемонията първа копка на обект предотвратяване на риска от наводнение от река Дунав при Никопол и Турну Мъгуреле, предпоставка за опазване на околната среда в трансграничния регион. Надявам се до края на строителството да научим името, така дългото име на обекта. Благодарим на всички за проявения интерес. Хубав ден пожелаваме на всички.